Ливингстън, Замбия. Наречен в чест на Дейвид Ливингстън, шотландски изследовател, мисионер мъченик, противник на робството, обичал много Африка, където е починал. Той пръв е описал и дал име на водопада Виктория, който нарекал на британската кралица. Като жест на признателност от двете страни на водопада има построени негови паметници. Единият на територията на Замбия, другият на територията на Зимбабве. Ливингстън от староанглийското Лефуайн Таун, седалище на Лефуайн. Лефуайн – любим приятел. По-настоящем все още Ливингстън е останал единственият град в Замбия, който не носи местно име. Макар че много от жителите му вече го наричат Марамба, на името на реката, минаваща край него, името му официално не е сменено поради намесата на първия президент на независима Замбия, Кенет Каунда, чийто баща е бил образован от шотландските мисионери, последователи на Ливингстън. Въпреки това, в някои уебсайтове на ООН и на някои карти името на града е изписано като Марамба. Дали ще натежат аргументите, че промяната на името Ливингстън, с която е известен градът като туристическа дестинация, ще бъде опасно за туристическия бизнес, предстои да наблюдаваме. Едно е ясно, в случая името на града е не само въпрос на бизнес, а и въпрос на национално достоинство.